Аз съм Никола Господинов, на 14 години от град София и съм държавен шампион по фехтовка на България. Ами започнах фехтовка на 7 години, мисля, че първи клас. И просто останалите спортове не ми харесваха. Не бях много спортен. И един ден майка ми ме заведе в залата и решихме да пробваме. Мен ми хареса и сега съм тук, тренирам от 7 години. От семейството ми баща ми е бил баскетболист, но това аз го разбрах чак на 8 години. Не съм питал, докато още бяхме малки, в класа ми всяко междучасие играхме футбол. Аз се стараех да го избегна и да дружа с хората, които също не играят футбол. Най-популярен е и няма нищо специално в него. Първото нещо, което научих за фехтовката, е бойната позиция, в която стоиш, която се нарича ангард. Фехтовката е разделена на три оръжия – сабия, шпага и рапира. Като при шпагата и рапирата мушкаш, за да нанесеш точка, а в сабията сечеш. Аз започнах да тренирам сабия, не толкова съзнателно, просто там бях взет. Но сега разбирам, че това е един добър избор, защото това е най-динамичното оръжие. Най-слабата ми черта със сигурност е играта назад и тази година тренирам основно за нея. Двамата противници застават един срещу друг на пътеката и когато се даде знак за начало от съдията, боя започва. Целта е първи да вземеш преимуществото на това да атакуваш и да завършиш атаката си. Много често се случва двамата противници да се ударят едновременно. Тогава, в зависимост от къде са на пътеката, се дават или едновременни действия. Съответно, точката не се отсъжда за никой или за който е взел преимуществото на атаката. Един мой ден протича, като се събуждам в 7 часа, отивам на училище, уча, прибирам се вкъщи, уча си уроците и си пиша домашните. По възможност, ако ми е останало време, излизам с приятели и отивам на тренировка. Ход на тренировка всеки ден, който мога, като това повечето пъти е 4-5 пъти на седмица. Една тренировка продължава 2 часа. Имал съм 3 треньори, благодарение на които съм на нивото на игра, с което играя в момента. На последните 2 състезания, поне 80% от елиминациите, които играя, започвам с резултат 6-0 за противника. След това, след като вече знам как играя, наваксвам и печеля. Миналата година завърших в ранглистата 3-ти, но на Мастърса, това е заключителното състезание за годината. На него 8-те най-добре представили се участници през годината се борят за купата. На него завърших първи и от тогава си зададох цел следващата година да завърша първи и в ранглистата. Фехтовката е индивидуален спорт и това да си първи, поне на мен, ми носи и напрежение в състезанията. Например, на отборни състезания за кадети, винаги се представям по-добре от такива за моята възраст, индивидуални. Това напрежение не е приятно, но се свивка с него. Все още нямам планове за кариера на спортист, но силно се надявам до няколко години да се състезавам на по-европейско ниво и световно. Това, което треньорите ми казват, е, че мога да мисля бързо, което във фехтовката е важно качество. Трябва да можеш да анализираш играча, за да можеш да го победиш. А ако знаеш, че е добър на атака, няма да му позволяваш да атакува. Аз съм 7-ми клас в 145-то основно училище Симеон Радев. Намира се близо до мен и ходя пеша до него. Любимите ми предмети са математика, химия и спорт.
през свободното си време обичам да рисувам, гледам филми и най-вече излизам с приятели. Любимите ми филми са фантастика, а любимият ми такъв е Хобит. Рисувам от детската градина, просто защото ми харесваше, не защото можех. От пети клас мога да рисувам. Не съм ходил на уроци, просто гледам снимки в интернет и видеа и се уча сам. Рисувам хора, основно анатомия. Най-големия ми фен е баща ми и идва на всяко състезание, което може. И му е интересно да гледа. След всеки бой иска да му го анализирам и обяснявам какво става. Най-голямата ми мечта е да взема златото на Олимпийските игри.